Десетки жители на квартал Дружба протестираха срещу поставените заграждения между булевард Цветан Лазаров и улица Хайделберг. До декември месец въпросната отсечка е била достъпна за гражданите, въпреки че се намира в частна собственост. През тази пътека жителите на Дружба 1 и 2 са стигали до голям хипермаркет, както и до няколко спирки на градския транспорт. Сега обаче собственикът на имота е поставил заграждения, които не позволяват преминаването. Така на жителите се налага да заобиколят няколко малки футболни игрища, за да достигнат до хипермаркета и спирките. Просто е много неприятно и молба от тук присъстващите и от квартал Дружба 1 и Дружба 2, от името на всички се обръщам с чиста съвест и чисто сърце, че с молба да отвори пътеката и да влезе в положение на хората. И беше много удобно за хората, особено за възрастните хора. А сега трябва да се прави големи обиколки и така нататък. В едната 300 и в другата 300, 5-600 метра се обикаля. Пред камерата на телевизия Европа кметът на район Искър Ивайло Цеков обясни, че е започната процедура за промяна на градоустройствения план на София. Идеята е да бъде изградена чисто нова пешеходна алея, която освен че ще бъде връзка до хипермаркета и спирките, а и ще свързва кварталите Дружба 1 и Дружба 2. Тя ще започва от булевард Цветан Лазаров и ще свършва при улица Димитър Списаревски. В момента се правят проучвания там специално на терен, направи се заснемане на коти на различните места. Впоследствие ще се изготви един проект и за пасарел, който трябва да бъде съгласуван с топлофикация. Все пак ще минаваме една тръбителна топлофикация. Както виждате, и времето не е най-подходящо за каквито да било дейности, но по възможно най-краткия начин, в рамките на няколко месеца, пешеходната връзка заедно с пасарелката и осветление предвиждаме да бъдат изградени за един по-добър пешеходен достъп между Дружба 1 и Дружба 2. Кметът на район Искър кани и всички жители на Дружба на 7 февруари от 17 часа в залата на 68 училище, където ще бъдат показани всички документи по случая. На тази среща ще бъде поканен и собственикът на терена, който е затворил достъпа до търговския обект в квартала.